Здравейте, казвам се Матего. Здравейте, казвам се Матего и съм инфлуенсър. От България дойдох в Авиценна клиник, където току-що излязох от операция присаждане на коса. Екипа за присаждането на косата бяха супер отзивчиви. Целият ден, когато ме болеше нещо, примерно веднага ми даваха болкоуспокояващи. Много на високо ниво медицината наистина тук. Заповядайте да направите същото нещо, ако сте готови на тази крачка. За всички мъже, които се колебаете дали да го направите, с две ръце скачайте, защото аз се колебах първоначално, обаче в момента, ако трябва да го решавам сега, веднага би го направил. Без да се замислям, обслужването е топ. Операцията мина много добре, линията на косата, която ми направиха е топа, в смисъл точно това, което искам наистина и съм супер доволен. Ако искате малко повече информация, може да пишете на личния профил на Авиценна и там ще ви дадат отговор на всеки един от вашите въпроси. Чао!